Здрасти хора, аз съм Стилян. Ние сега се върнахме от едно друго село. Аз съм пак на нашето село. Тук ще върва на малко тротуара. Там живее година Стилян, аз живея тук. Аз чувам пак не си извикам Стефан. Да, защото искам да. И май ги няма. Не знам, а ще видим. Хора, тук са Щевкови. И сега ще звънна. Значи, може да влезам, хора. Това е Стефан. Значи, не ти встъпям и не мога да отваря. И не ти говориш как да тръгна вратата. А оттам не го оставяш. Аз предния път също оставях там ключа, защото знам, че ви там го оставяте. Хари! Хари! Но пък трябва да излизаме на пътя, забрах. Ти стои така с себе. Добре. Ще вземаш тези играчки ли? Гледай сега как се отваря държавка. Ко? Чекат хора. Ай. Гледай, пасти, бе. Имах нова кола. Нова кола има. Кой? Баща има нова кола. Къде отиваме, бе? Искаш ли у нас? Това е хубаво, ще кажа. Добре, хайде. Отиваме у нас. Значи хора, ще влезаме вътре, ще видим когато сме вътре. Ще видим когато сме вътре. Значи хора, вътре сме сега. Айла, пускаме Не го. снима с задна камера. Що не снима с задна камера? Гадно е това. Тогава не виждам какво правя. Виждаш? Ма те е по-лесно за мене. Ао! Нямам жалка. Не, стига бе! Ще ми чупиш гърба. Там. Не мога. Можеш. Дайте си на този стол. Сега може да се преместиш тука. Сега пък аз не мога. Можеш. Не, чакай.
Да, добре. Сега как намина. Те. Гадна работа беше. Айде гледам моите YouTube видеос. Искаш ли? Не, скучно ли? С funny. Funny fails. Защо има само 42 минути? Защо има само 42 минути? 5 минути и 45 секунди. Не бе, да снимай само 42 минути да снимаш. Не мой. Не знам защо това пише. Май са от клипове или нещо такова. Нямаш памет. Аз искам твоите клипи да взема. 6 абонати имам. 5. Абонирай се. Не мога. Що натни? Много добре го знаеш. Трябва да се въведеш паролата на YouTube. Да, така с глупости. Няма звук. Тоест, защо? Защо имаш 3 секунди клип? Това е значи много е добре, че гледате. Чао. Къде беше този влог 63? Това го направих сутринта. Че... Здрасти хора, аз съм тук на село. Аз се обличах сега, защото аз забравях на... Аз съм още боксер по затова аз стоям сега по Хора, сега гледам моите клипчета. Лента на шея. Това е много смешно. Аз съм стилян и лето. На баните, да ми ясно да се. Значи, тук имам пилишка тук, да го нахапя. Фращи, бе. Много кисело. Много кисело. Еш, много кисело. Не, то сериозно беше много кисело. Ти днеска пак ли го качи днеска? Това беше с нощи май. Това е тъпо. Аз бях за 100 голям екран. Много иска да го гледам това. Това е глупост. Това е смешно. Аз му казах, че ще върва и го излагах и правих клип. Кой е? Аз Лелен го излагах, че ще... Такова. Виж колко много имам. Ново.
Смотрите. Кой разкажи? Кое? А, ти не е твой канал. Мой канал това. Не гледам. Много правилен да кажа, защото не си. Този човек ми даде реакция, знаеш ли? С 14 000 абонати. Какво? Този човек ми даде реакция на моето видео. Каква е реакция? Стой. Няма да казвам Не знам само. какво е. Той е от Холандия. Ти от твоята стая ли? Не, ход стаята, синята стая, чувам, че стаята чувам. Ма харесва ли ти? Кое? YouTube. Да, стига с това. Значи хора, ти казваш. Брат. И аз пръц. До утре.